Слушам те. Нека че да подминавам. Казваме днес отново срещу безумията по пътищата. И искаме високи присъди, защото присъдата е знак на цялото общество за превенция такива голями трагедии, като нашите да не се повтарят. Вие сте отскоро в инициативния комитет. Защо стъпихте вашите имена? За мен е изключително удоволствие да работя по посока на това да променим нещата в България по отношение на пътната безопасност, тъй като аз самия изключително много искам да живея в една нормална страна, в която има закони и те се спазват. Защото неспазването на законите по пътищата, за съжаление, води до трагедия. Ще помоля само за вашите имена и инициативен комитет на... Заедно също безумията по пътищата. Аз се казвам Людмил Влахов и съм автомобилен състезател. Людмил Влахов. Влахов. Каква е разликата между да шофираш професионално, да се състезаваш и да се придвижваш с кола в Ленинград? Разликата е единствено може би в това, че по време на състезание ние сме в една обезопасена среда, но трябва да се знае, че там правила също има, т.е. не е свободна зона, в която всеки може да прави каквото. Ние също се подчиняваме на правила, но ако се случи инцидент, ние сме много по-обезопасени, имаме каски, автомобилите са оборудвани с roll cage и с всякакви мерки за сигурност. Тоест, не са сравними двете неща по никакъв начин. Не, ви казахте нещо много важно, има правила. Спазват ли се правилата според вас? И къде всъщност се ключа? В не спазването на правилата? Или как да кажа, или в самите хора? Ние от първия ден, който присъстваме на протеста, говорим за това, че проблема е многословен. Започва от възпитанието в къщи, преминава през обучението на новите шофьори, преминава след това при спазването на правилата за движение, последващ контрол, ако те не се спазват, и спазване на самия закон. Мисля, че важен акцент тук днес във връзка с несправедливата присъда и като цяло неспазването на закона е това, че самото законодателство е архаично. То далечно отговаря на динамиката на обществените отношения, които предполагат промяна, инкриминиране на действия, които да бъдат превърнени и в престъпления. И това е една от инициативите, които водим за промяна в законодателството във всички аспекти. Това не включва само закон за движение по пътищата, включва наказателен кодекс и всички поднормативни актове. Така че ние дълбоко вярваме, че без такава промяна, която да е актуална и да съответства на действителността, без да бъде отчетен и анализирано това, че все по-често зачестяват смъртните случаи на пешеходни пътеки с млади хора, няма как да настъпи промяна. Така че трябва да се акцентира върху това, защото, както Деси спомена, една присъда, била тя висока, постановена в рамките на друг закон, би имало и превантивът и възпиращ ефект, а не само санкционен ефект. Така че трябва да се работи върху това и нашите инициативи, които са към Народното събрание, са свързани именно с това. И не само. Вашите имена? Пламен Мълчов. Благодаря. Много ви благодаря. За другите от разстояние ще бъдат с нас. На първо място да благодаря на абсолютно всеки един от вас, който отдели от най-ценното, което имаме на тази земя. Това е нашето време, за да сте тук с нас днес. Простете ми, много ми е трудно да говоря и няма как да бъде друго. Тук днес сме не само заради Ани и Яво, не само заради
присъдата, която получиха и за нас е изключително недостатъчна и арогантна. Тук сме заради всички други деца, които загинаха и получиха дори не толкова голяма присъда, както за някой е голяма, че дори е шокираща, както казва господин адвоката Марковски. Има деца, които са с условни присъди, има деца, които са с под 3 години присъди, така че днес ние тук сме за всички деца, които са погубени по пътищата на България. Защото в години на демографска криза ние не можем да си позволим да губим децата си от армия арогантни и лоши шофьори, които не зачитат правилата на движение и избиват децата ни, защото това не са инциденти, това са пътни убийства. И е време цялото общество и абсолютно всички институции да застанат и да говорят сериозно по този проблем, защото само днес има още трима загинали по пътищата на България. Така че благодаря ви, че сте тук, вашата подкрепа е изключително важна за нас. Тук сме няколко организации, които се самоорганизирахме, не защото ни се иска. Виждате ме, че аз треперя в момента и ние, когато загубим децата си, сме в едно отчаяно положение. Когато нямаме подкрепата на институциите, се налага да преживяваме това, което преживяваме в момента, за да се молим да има справедливост за децата ни и да се молим да има такива законодателни промени, че нашата армия от родители да не се увеличава. Ще дам думата на Пламен Манчоров, не знам къде е, от инициативния комитет заедно срещу безумията по пътищата. Това са хората, които в продължение на 50 дни, когато загубихме Ани Явор, без да се познаваме, излязаха тук и правиха протестите. Здравейте на всички. Аз също искам да изкажа благодарност, че всички сте тук. Трудно се говори. 50 дни не стигнаха. Виждате, продължаваме. Що продължаваме? Защото някой бездейства, други изпитват непримиримост, бесилие. Някои го изпитват за поредна година, което е още по-жалко и трагично, защото ако бях предприети мерки преди години, нямаше да се налага да сме тук днес. Зачетох се в плаката, даже може да го покажете. Спрете убийците. Спрете е насочено към кой? Институциите най-вероятно. Да. А те демонстрират единствено институционална криза. Липса на комуникация помежду си. Ние се убедихме от всичките инициативи, които сме предприели. И май не може да се разчита много на тях да спре убийците по пътищата. Затова явно и ние сме тук да излезем. Виждам всеки път, като заставам отпред и говоря, свеждане на погледи надолу, защото явно изпитваме някакво безсилие и това, че сме тук, според мен е израз на това безсилие. Колкото сме силни за да излезем, толкова и се чувстваме безсилни, че някой не е направил нещо за нас, за нашите деца. И в крайна сметка, какво излиза? Ние сме тук, за да се борим и за децата на тези, от които зависи да се случат нещата. И още от първия ден, в който ние заявяваме нашите позиции, говорим, че проблема е многослоен. На първо място имаме възпитанието в къщи, след това имаме обучението на новите шофьори, след това имаме правоспособност, контрол и всичко това обвито в някаква законодателна рамка. Една стъпка от този целият процес, ако е изкривена, накрая резултат ще бъде един и същ. Затова сме подели тези инициативи във всяко едно направление и колкото повече навлизаме в това, се убеждаваме, че има много гнили ябълки. И там, където ние се включим, заговарят против нас. Там, където ние имаме някаква инициатива, излиза, че ние сме лошите, които бъркат в джоба на другите. Били сме подбудени от чужд интерес, ще бъдем употребени и така нататък. Не, ние всички тук сме, защото осъзнаваме ясно какво се случва. То е, че тази подигравка с нас като граждани продължава години наред.
Това са го изпитали всички родители, които са загубили своите деца и близки преди години, които продължават тази борба. И аз на тях им свалям шапка, защото толкова години да се бориш срещу една стена коства много усилия, енергия, много разочарование. Ние за една година се сблъскахме с всичко това, камо ли те за толкова години. Крайна сметка е време всички да разберат, че във всяко едно направление трябва да има промяна. Като започнем от това да си говорим с децата вкъщи, да им даваме добрия пример, а не да неглижираме. Преминем през начина, на който се провеждат обученията на новите шофьори. След това, те като излезат на пътя, ако те не спазват правилата, трябва да има контрол. Мерките са обективни. Камера за скорост, патрули, всякакви инструментариуми от всяко естество. Те дали работят ефективно или не, сами виждат. В крайна сметка, ние от една година насам се борим за една камера за скорост и година по-късно получаваме отговор, че да, те са поръчани и с приоритет ще бъдат монтирани тук на нашата отсечка. България не е само нашата отсечка, каквото можем правим за нашата отсечка, но в крайна сметка, ако се създаде някаква добра практика, тя трябва да се мултиплицира навсякъде и всички да я възприемат, а не това да се случва под някакъв натиск, защото и другия извод, който си направихме от година и половина, е, че институциите работят само под натиск. Трябва ли вместо сега да се отдадем на любимите си хора и на някакво споделено време за по-смислени неща от житейски план, т.е. да изпитваме приятни емоции, ние да сме тук и да изискваме. Ние да сме тук и да настояваме, а на всички тези по веригата, от които зависи това да се осъществи, им се плаща. Те се избират, назначават се, трябва да прокарат политики. Накрая се оказва, че единствените, които прокарат някакви политики, сме ние гражданите. Заставяйки тук всеки път, говорейки, повтаряйки се многократно по медии, по изяви, ние до известна степен изпитваме и някаква изчерпаност, защото в крайна сметка това нещо не го повтаряме от една седмица насам. И в крайна сметка някой дава ли си сметка за това, че ние изпитваме нетърпимост, аз не мисля. Мисля, че се опитват за пореден път да ни затворят очите, да ни дадат едни обещания, да се изкажат просто едни празни думи. А докато това нещо се случва, тази пешеходна пътека, следващата, последващата, се усеват от трупове на хора, които си мислят, че като пресичат на пешеходна пътека, няма да им се случи нищо. И не е това само единствения казус. Затова нека да се замислят всички институции, защото сме видяли през цялото това време, че там първо няма диалог, а ние очакваме от такива хора да взимат решения за нас. Виждате кои са ми първи, втори, трети булевард, МВР, Столична община, не могат да се разберат. Не може да сформираме едно правителство, което да заработи, да ни осигури от това, от което имаме нужда, законодателните промени и така нататък. Отделно са хората, които са свикнали да бъдат на хранилката, ние бъркайки в техния джоб, те се обръщат срещу нас и казват, че нещата, които искаме, не са смислени, не са аргументирани, което е безумие. Ако някой през този процес от 10-15 години беше предложил нещо смислено, нещо адекватно и нещо, което отговаря на обективната действителност, може би ние нямаше да се познаваме, нямаше да сме си виждали физиономиите. Но, за жалост, това не е така. И всяка една промяна, малка, във всеки един аспект, може да доведе до по-голямата промяна. Говорете с децата си, давайте им добър личен пример. Укоряйте лошия личен пример. Това е нещо, което зависи от морала и ценностната система на всеки един от нас. Това е нещо, върху което аз не мога да имам контрол. Министерство на вътрешните работи или всяка една организация, институция не могат да имат. Но върху всички останали аспекти от обучението на новите шофьори през контрола по пътищата и законодателните промени, зад нас там някъде са хората, които могат да го свършат всичко това. И от тях зависи. Не знам какво трябва да се случи още, за да може някой да го проумее и да озрее за това нещо, защото дори
докато ви го произнасям, ми звучи нелогично и на моменти тъпо, че някой там не осъзнава, че имаме проблеми. Този проблем води до заплаха за националната ни сигурност, защото ако има зачистяване на смъртта на пътя, това означава, че има проблем. И оттам националната ни сигурност е уязвима. Опитваме се да говорим с институциите и да им казваме, има добри западноевропейски и не само практики, които могат да бъдат приложени. Постоянно ни се обяснява, за това има бюджет, само че няма обективно изпълнение на всичко това, което на думи е лесно, но виждаме, че на практика не е. Четем едни доклади, виждаме едни отговори на нашите писма и запитвания, които на теория всичко изглежда все едно, утре започва да се случва и то не изисква висша математика, за да се направи. Но уви, на практика нещата не са така. И оттам потърпеше сме само ние, защото ние сме граждани, ние искаме с ясното съзнание, че може безопасно да преминем от един тротуар до другия, да предприемем това действие, а не плахо да се обръщаме, да гледаме дали някой нов шофьор или неразумен такъв ще премине и ние трябва да се съобразим с него, вместо той с нас. Така че много е важно да първо да сме обединени и наистина това, което осъзнаваме всички тук, които присъстваме и тези, които не са успели да присъстват, да го приемем като национална кауза, защото в крайна сметка това, което правим тук и сега за тази отсечка, за законодателните промени, те всички последици би следвало да рефлектират в национален мащаб, а не да останем тук само. И нещо към законодателя в България, всички знаем кой е, и той дълго време е в амок. Настоящото законодателство, това ще го потвърдят и юристи с дългодишен опит, далеч не отговаря на обективната действителност. Преди 15-20 години не е имало такъв интензитет на пострадали по пътищата, какъвто има от тогава насам. Това какво идва да покаже? Че някой трябва да направи един анализ, да преразгледа разпоредбите и да ги промени. Защото в случая с Ани Явор, тази несправедлива присъда, ако беше в по-голям размер, не казвам, че това ще изтрие по някакъв начин емоцията и ще бъде възмездие. Не, искам да кажа, че една висока присъда, на който и да било, би имала и възпираш превантивен ефект, а не само санкционен ефект. Така че утре като гръмнат медиите, че някой е бил осъден на 15 или 20 години лишаване от свобода заради причинена смърт на пътя, на някой може би ще му светне нещо. Оттам това има превенция и пази нас, защото повечето, които извършват престъпления, са наясно, че няма да има обективна присъда за тях и ще намерят начин да я избегнат. Така че моя апел към вас е: обърнете се първо към себе си, дайте добрия личен пример. Присъствайте там, където можете. Ние сме всички организации, които сме се обединили тук през това време, благодарение на Деси и на Ани като основни двигатели. Просто им се възхищавам. Това са две майки, които само може да им сваляме шапка за цялата енергия, мъдрост и те си знаят какво им е. Търсете начини и вие да се изявите. Включите се, елате към нас. Ние не сме политическа партия, няма да даваме празни обещания, а всеки един със своя принос ще допренесе за общата кауза. Имаме нужда от свежа кръв, имаме нужда от хора, които да чукат по врати, да ходят и да казват истината в очите, защото това е единствения начин. Останалото е да се съберем, да ни отрезат медиите и до утре. Трябва да бъдем постоянни. Ето виждате в момента какво се случва. Така че обърнете се към себе си, елате, присъединете се към някои от организациите, не е необходимо да членувате и да плащате членски внос. Правим го за нас, за нашите деца, за по-безопасно бъдеще, защото тези безумия продължават.
и ние сме убедени, че друг механизъм няма. Вярваме, че всички вие изпитвате и нетърпимост, и непримиримост, и нека да не се свежда до едно просто отцъкане, че някой нещо не е направил, а да вземем нещата в свои ръце и да направим така, че да сведем до минимум жертвите по пътища. Благодаря. Здравейте, аз се казвам Жулиета Михайлова, някои от вас ме познават. Искам да ви кажа кой е истинския виновник за тази война. Истинския виновник за тази война по пътищата е държавата. В лицето на Министерство на образованието, Министерство на транспорта, Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието, Министерството на регионалното развитие и благоустройство, общините като собственици на инфраструктура и на част от пътната инфраструктура. Да не забравяме Държавната агенция по пътна безопасност и на последно място, но първо по значение, както каза Пламен, законодателния орган в България, това е българския парламент, който работи явно само и единствено под натиск. Затова има такива граждани като нас, затова има граждански инициативи, сдружения, фондации, някои от тях са съставени от родители на загинали деца, което е потресаващо. Тази борба се води от родители на загинали деца, което не знам дали в друга държава изобщо съществува. Нашият инициативен комитет се бори главно по отношение на превенцията и то в тази част, която касае шофьорските курсове и младите шофьори, поради факта, че Тани и Явор загинаха покусени от млад шофьор. Не се знае колко, т.е. той опитен със сигурност не е бил. Не си може да говориш. Няма. Скъпи приятели, благодаря ви, че сте тук. Владимир Тодоров се казвам. Град София е близо 2 милиона и в този 2-милионен град имаме две камери за скорост. Втория по големина град в България, град Пловдив, няма нито една камера за скорост. Преди една година Столична община и Пътна полиция обещаха, че на тази отсечка ще има камера за скорост. Основна причина за жертвите по пътища в България, съгласно статистиката, това е несъобразената и превишена скорост. В Лондон има 26 000 камери, които работят. В същото време ситуацията в България е да имаме камери на общините, камери на тола, камерите на АПИ, камерите на пътна полиция, но тези четири системи не си говорят, защото е много сложно да бъдат свързани в единна система, която да контролира скоростта в България. Такива прави и хубави булеварди са се превърнали в писти за мотористи, в писти за всякакви безумци. Това, което единствено може да контролира скоростта и каквато е практиката в нормалните бели държави, е не да има полицаи скрити зад храстите, не да има неравности, които също помагат, а нормално скоростта да се контролира с камери. Ние от Българска асоциация на пострадали при катастрофи говорим, може би 10-та година, за това сложете повече камери, използвайте камерите на пътната агенция, използвайте камерите на общините, дайте възможност общините да закупуват камери и те да ги поставят. Но глас пустиня, скъпи приятели. Много се радвам, че тази енергия, която тук изкристализира, аз съм сигурен, че рано или късно ще даде резултат. 9-10 организации се обединихме и преди изборите отправихме едни конкретни искания до политическите партии. Това са конкретни неща. Примерно, ще ви разкажа за проблема с обучението, защото младите водачи излизат неподготвени на пътищата. Младите водачи в курсовите, голяма част от тях, не са карали в тъмната част на нощта.
те карат с едни 30-40 км по кварталните улички. Те не знаят какво е да шофира с 106 км и как да спреш при 106 км. Защото голяма част от автошколите са в сивия сектор и крадат от часовете за кормуване. И когато ние отиваме на срещи с министри, замминистри, им обясняваме какво може да се направи. Конкретно, въведете дигитализация на процесите, въведете GPS-и. Оттам има, как да кажем, обещание. Надяваме се, че, пак казвам, тази енергия, която тук е има, тя ще окаже натиск, тя ще окаже въздействие върху тези, които взимат решения. Тези конкретни искания, които са разписани, са много точни и много ясни. Ако една част бъдат изпълнени, наистина ще има спасени човешки животи. Аз благодаря на всички родители, които са тук, благодаря на всички хора, които са загубили близки. Пожелаваме да преминат през това изпитание човешко, да бъдат силни и да знаят, че когато сме обединени, можем наистина да променим нещата. Благодаря ви. Здравейте на всички! Сдружение Ангели на пътя е от 2020 година и обединява родители и близки на загинали, убити, размазани деца. От 2020 година не сме спряли да се срещаме с институциите и да затваряме Орлов мост, само че нямаше кой да застане до тях. Аз ще бъда кратка и ще прочета присъдите на тези деца, които членуват в Сдружение Ангели на пътя. Марти от Сандански на 25 юли, на 6 години, убит на детската площадка, докато си играе с децата, с приятелчетата си, от джигит на пътя, който го върклита с 150 км и го размазва. Получава условна присъда. Иван Седмаков от Бузовград на 14 години. Убит от шофьор с 2,4 промила на 15.11.22 година. Делото до ден днешен не е започнало заради това, че прокуратурата не си е свършила работата. Християна Стоянова от Черпан на 14 години. Убита на 1.4.22 година. Умират трима човека, двама остават тежки инвалиди. Получава затвор 9 години с редуцирането 6 години. Александра Колакова на 14 години от София, размазана от системи джигит на пътя заедно с приятелката си. Пресичали се 30 деца. Делото убита е на 13.12.2019. Делото започва този месец, 5 години след убийството й. Филип Арсов на 14 години, убит на 2.9.2023 година. Виктор и Тошко от Стамбулийски, на 16 години и двамата, убити от надрусан шофьор на 11 ноември 2020 година. Шофьора Маринашки получава 5 години, реално ще лежи 3. Александра Нинова на 17 години от София, размазана от автобусен шофьор, докато пресича на зелен светофар на пешеходна пътека. 21.1.2022 година. До ден днешен няма започнато дело. Шофьора продължава да кара автобуса с пътници. Моника от Братаница на 7 години, размазана на 19 юли 2021 година. Условна присъда. Никола Мрънков на 15 години от Съединения. Таткото е събирал буквално мозъка на сина си от асфалта. Условна присъда. Ангел Морунов от Любимец умира в ръцете на майка си с половин глава, без очи. Слава Богу, майката успява да се сбогува с него. На 38.20 година. Получава 3 години, ще излезна след една. Мария Караиванова на 17 години от Стара Загора. Убита на 12 август 2021 година. Адвокат Марковски защитава убиеца и не се явява на делата. Получава условна присъда. Борислав Костов и Ангелин от Стражица на 17 години и двамата. Убити на 17.9.2022 година. Преди две седмици беше делото. Получиха условна присъда. Стефен Идакиев от Перник на 20 години. Убит на 14 май 2023 година. Получават 5 години с редуцирането, ще лежи 3. Димитър Дойнов от Самоков на 20 години, който убит от пиян шофьор, бягайки и изпърлики го в гората 10 пъти, докато се е давил в кръвта си. До ден днешен няма дело.
делото е на 11-ти, в четвъртък организираме протест пред Съдебната палата. Йордан от Бук от 10 без 15. Извинявам се, че съм толкова емоционална, но всичките тези родители се бориме зверски за това да няма повече такива родители. Йордан Бозуков от Хасково на 23 години, убит от пиян шофьор, който взима книжката си, отнета за алкохол, само един месец преди това. Убит на 23-23 година, бяга задържан за 24 часа, бяга на 12 часа освободен, сгидават от българо-турската граница, убива и народеното му дете. Никога няма да го върнат обратно. Георги Деков от Панагюрище на 27 години, убит на 25 ноември 22-а, дело няма. Тодор Бойчев от Гоце Делчев на 29 години, прекрасен доктор, познат в целия град, убит на 20.11.22 година, дело няма. Светломира Станчева на 22 години, убита на 28.9.22 в Шумен. Много добре знаете случая с Кюркчиеви. Условна присъда. Васко Георги и Светли. Васко е синът на втория ми мъж. Васко Георги и Светли бяха на 20 години. Бяха размазани до степен да получим ковчега му за кован, защото изтъргаха от колата трупът на Васко. Те бяха изключителни деца. За три убити деца и двама инвалиди, Велико Търново отсъди 4 години. Недялко Балкански на 20 години от Пловдив, убит на 5.5.22 година. Дело все още няма, майката дарява органите на 4 деца. Румяна Руменова на 23 години от Провадия, убита на 22.4.23. Дело няма. Александър Петров на 17 от Враца, 11 август 21 убито. Дело няма и няма да има. Владослав Райков на 48, размазан на 23.6.22. Убийците бягат извън граница. Тенчо Тенев на 44, убит на 9.10.20. Убиеца е пуснат на свобода, дело няма. Спас Пасов от Пловдив на 17 години, убит на 26.10.23 година от системен джигит на пътя на свобода. Дело няма, майката дарява органите на 3 други деца. На 20.10.2019 година цяло семейство, Лидия, Николай, Виктор на 10 години и Петя, моята адашка на 3 години, умират на място в автомобила от системен джигит на пътя. Отказват да образуват дело. Николай Николов, музикант от Пловдив, убит на 29 юни 2018. Убиецът му е комфортно в Турция и никога няма да се върна. Тези родители не спират да се борят. И надявам се заедно с Явор и Ани и всички заедно да обединим сили, защото тези родители се борят да няма повече такава статистика. И всяко дете да се прибере в къщи. Само искаме да дам думата на Красимир Георгиев, който е от АКАПИ, с която организация нашия инициативен комитет работи заедно с фондация Стефан Стефанов по нормативни промени, касаещи новите шофьори. Просто да каже и той няколко думи и след това ще се отправиме надолу. Здравейте, дами и господа, тъй като от това, което чух и от Петя, и от Владо, и от всички преждеговорищи, разбираме всички ние, че държавата е мащеха за тези загинали хора и майка закрилница за техните убийци. Тези майки, достойни майки, ни потърсиха за експертна помощ, защото обикаляха министерствата и отвсякъде ги залъгваха и ги подлъгваха и им обещаваха и нищо не правеха господа държавните служители. Тъй като много се говори за обучението, с болка на сърцето трябва да призная, че това е истина. Жалко, че и в двата случая, както и с убития Стефан и с Ани и Явор, става въпрос за млади шофьори. Млади шофьори, на които ако имаше възможност, можеше да се прегледа запис от техния шофьорски курс, както и от изпита, на който те са получили шофьорска книжка. Но, за съжаление, държавата не иска да има такива записи. Тя иска да има сив сектор.
Тя иска да има пари под масата с цената на кръвта на тези убити млади, интелигентни и красиви хора. И аз съм оптимист, че скоро тази тяхната мантра ще свърши, защото виждам едни граждани, които стават все повече, които активно мислят и действат, и едни млади хора, които са зарезали удоволствията и са дошли да изразят своята гражданска позиция. Нека всички подкрепим майките, тези пострадали майки, тези нещастни майки, защото няма по-големо нещастие от това да надживееш детето си. Поклон пред силата на тези майки. Благодаря ви. Аз съм Красимира Манолова, майка на Стефан. Сега ще използвам за две минутки да дам думата на приятелите на Стефан, защото смятам, че те, децата, са бъдещето на България. Здравейте на всички, аз ще бъда кратък. Мисля, че е ясно какво е положението. Цялата тази гледка, мисля, че е удря дъното от всякъде. Искам да призова прокуратурата, законодателите и като цяло висшата власт да се самосезират и да се вземат в ръце, защото това е много голяма болка, която всички ние изпитваме, такава загуба, дали ще е приятел, дали ще е роднина, дали ще е син, няма значение. Млади момчета, млади хора, хора с потенциал си отиват, е така просто, защото някой е решил да се качи на колата, да тръгне да дава газ и да не е в трезво състояние или каквото и да е било. Аз не смятам, че това нещо по всякакъв начин трябва да се случва. Тези хора трябва да бъдат много строго санкционирани и да направят така прокуратурата, че да спрат тези случаи. Благодаря. Сега, преди да се отправим, както стана традиция, до мястото на докладето от тук, Явор почти додолу до Константин Величков е бил върху колата на извършителя, просто ви моля за една минута да наведем глава, да клекнем за всички тези деца, които изброихме и за всички тези, които не сме изброили, за всички жертви по пътищата на България. И преди да тръгнем надолу, просто плачейки, Краси, до мен си мислех, не забравяйте, че нашите деца не са статистика. Ако не се удари в този стълб, не се знае какво ще тяло да се случи по-надолу. Да се продължим по-долу. Служителите на МВР
чест и почитание за това, което правят всеки път, да ги аплодираме. Браво, честно!